предишното видео ви показах как да отворите един стартер, да го ревизирате с една дума. Сега ще ви покажа как да пробваме самия стартер, дали бендик се излиза, върти ли, всичко наред ли, преди да го сложим на колата. Така, за да пробваме един стартер, какво ни е нужно? Нужно ни е акумулатор. Това са трибути, дето аз ползвам, малко кабелче. Голям, дебел кабел с гайка и инструмент с гайката. Така, трябва ни щепки за подаване на ток. Плюсова, минусова и, разбира се, стартер. Значи, за да стане всичко като хората, слагаме плюса, стягаме гайката и сега ще ви покажа другите неща след малко. Сега ще ви покажа как да се го тествате това, дето ви показах преди малко. Така, масата, ето е масата, так, корпуса. Така, от мия стартер, от соленоида, тук имаме плюс. Тук имаме ключа. Така, двата кабела сме ги вързали заедно. Сега, остава да вържим плюса. Плюса, ето го плюса, идва тук. С щипката. Ето е щипката. Щипката. Я допираме и всичко магия. Това е положението. Стартера работи.